В Божието Слово числото 40 не е просто цифра. То е пещ, в която Бог оформя характер. Коридор, през който Той превежда човека от слабост към сила. Мост, който свързва старото с новото. Навсякъде в Писанието 40 е знак за едно и също действие. Бог пречиства чрез изпитание, за да подготви за ново начало. 40 е пеща на пречистването. Пречистване на земята, Битие 7.12. И дъждът падаше 40 дни и 40 нощи. Потопът не беше само съд, беше пречистване. Бог изми земята не за да я унищожи, а за да създаде ново начало. Така е и в живота. Понякога Бог оставя буря да се излее, за да измие всичко, което не е от Него. Твоите 40 дни могат да изглеждат като потоп, но това е подготовка за нова земя. Числото 40 при Моисей на планината. Числото 40 при Моисей е тясно свързано с Божието присъствие, подготовка и откровение. Когато Моисей се изкачи на планината Синай, той остана 40 дни и 40 нощи пред Господа. През това време той не яде хляб и не пи вода, защото беше в пряко общение с Бога. Там Господ му даде закона, 10 заповеди и точните наставления за живота на народа. След тези 40 дни Моисей слезе от планината променен, лицето му сияеше, защото беше говорил с Бога. Това показва, че числото 40 тук означава период, след който Бог разкрива нещо свято и трайно. По-късно, след греха с златното теле, Моисей отново се качи на планината и още 40 дни и 40 нощи се молеше и ходатайстваше за народа. И отново Бог показа милост и поднови завета си. Пречистване на сърцето. Числа 14.34. Ще носите беззаконията си 40 години. Пустинята беше духовна баня. Израил трябваше да изостави робския ум и неверието. Бог не ги водеше 40 години, защото пътят беше дълъг, а защото сърцето им беше тежко. Понякога Бог държи човека в пустинята, докато Египет излезе от него. Изпитанието, което разкрива сърцето. Пророк Илия прекарал 40 дни на изпитание в умората. 3 царе 19.8. С силата на тази храна вървя 40 дни и 40 нощи. Илия беше изтощен, отчаян, на прага на предаване. Но Бог използва 40-дневното пътуване, за да извади пророка от тъмнината към светлината. Изпитанието не беше негов провал, а негово преформатиране. Бог не те изпитва, за да те срине, а за да ти покаже кой си в него. 40 е преход към нещо ново. На жителите на Ниневия е дадено 40 дни за милост и покаяние. Йона 3.4. Още 40 дни и Ниневия ще бъде съсипана. Дори съдът беше шанс. 40 дни милост. Божиите изпитания са пропити с любов. Те са покана, не присъда. Исус – изпитание в пустинята. Матей 4.2. И като пости 40 дни и 40 нощи, най-после огладня. Преди Исус да победи света, Той победи пустинята. Първо в тайното място, после на публичното. Тайните битки подготвят откритите победи. Никое служение не започва пред хората, започва в пустинята. Исус, 40 дни след възкресението, явявайки се на учениците в продължение на 40 дни. Това беше периодът, в който учениците преминаха от страх към смелост, от объркване към видение, от разпадане към църква. Бог използва 40, за да изгради стабилност. Какво прави Бог в твоите 40? Когато Бог те превежда през 40, Той прави 3 неща. Изгаря старото, белези от миналото, модели на мислене, грехове, страхове, всичко, което не може да влезе в обещаната земя. Изпитва вярата ти, не за да види дали ще паднеш, а за да ти покаже, че можеш да стоиш. Подготвя нов сезон. След 40 винаги идва ново откровение, нова сила, нова мисия, ново ниво на близост с Бога. През огъня към славата може би сега ти си в своите 40, във време на буря, пустиня, суша или очистване. Но запомни, Бог не те е оставил в огъня, Той те пречиства чрез него. 40 не е край. Това е преход, не е наказание, това е подготовка, не е падение.
Това е раждане на нов човек. След твоите 40 идва неговото «Ето, правя всичко ново». Нека тези 40 бъдат време на покаяние, на очистване и обновяване, да оставим старото в положение и да се промененим, с ясно сърце, с нова посока и с Божието присъствие върху нас.